Торч? Ти имаш ли торчове? Не, ти. Да. Намерих въглища, затова тръгнах да купам дърво, ако намеря въглища. Аз съм в къщата. Не знам, ама съм сет хом, но малко по-далеч от къщата. Си рест. Аз намерих 26 редстоун Ето е рест. в мината. Взем си ги от честа. Може би. Добре. Това. Намерих 18 руди. Къде ви тръгнах да се държа? Буквално. От това сега. Някой става си направил горе дето. Дето е по-разна. Тя преди беше пълна, само че Тони Старк и още някакъв момни, някакъв бот ми огрифаха холма. Какво ти? Огрифаха ми холма, тогава нямах рез. Аз тук тръгвам. Рисовете тук се правят с такова, нали? Как ми беше името? С... Те, бе! Мина! Браво. Намерих мина. Тук някъде обаче има спаун. Смутики се правиха рисовете, нали? Смутики? Да. Що да не си намеря спауна? Не. Я бе така да помогнеш да си направи един рис. Що? Не знам. Да имам рис. Безплатен е реса. 1000 по 1000. Да бе, знам, ява да помогнеш. Сега не мога. Разпорвам. Мина. Намерих мина. Скелета, бой. Пая, бой. Скелета. Взех главата на скелет. Паяк. Мът се да ме бие. Аз се препълних. Онара влезна. Румба си. Румба. Крипър. Вярно, в този сървър ни гърмят. Не гърмят ли? Да, по-един антикрипър. Уно, тук си има портал, дали мога влезна? Къде са? След малко. Ако влезнеш направи някакъв фест и там да се порта до реса. Ти са залови? Не съм. Даре, ще. Ма направим умна крава. Аз намерих 8 злато. Аз 25 айран. Чай се. Да. Къде имаш? Ето. Аре, един спаунер искам. Въглища, които ни трябват. Ти намери ли въглища? Ти намери ли въглища? Не, аз не съм пред тебе, чай се. Ще спортнеш ли? След малко. Бързо се развивам, а? В пупша. Това е електроплан. Ай, тук ако прочеш айтеми ранкове, никакви са такива мод за един ден. От ден. Портни са, ще ми трябва хелп да експорваме. Ето. Чакай сега. Как се пише? Да. Електроплан. Чакай се, не мога да приема. Къде сме? Бия с мини зомби. Не мога да на 5 часа. Чай сега, ама аз... Дай ми една кирка. Нямам, само една имам. Добре, аз казах една, не две. Само една имам. Тук ще стоиш ли? Аз тук експорвам. Тук е Айрон. Сериозно ли нямаш кирка? Имам една това... Айрон.
Като се схъби ми кажи, ще ти дам тази дайманта, ще направя нова. При мен падаш. Явно доста съм ти липсал. Ето къщо не си слизал. Крипът на гърмят каза, ах е! А не виждате ли, бе, аз съм зомби. Що ма целите от вас съм? Гледай коста там, човек. Сложи си главата на скелет, ако имаш. Нямам. Ма ти не си се сложил главата на зомби. Сложил съм я, бе. Прави. Проверил съм. Къде си? Тук виждам Мърти. Ох, къде съм? Джунгово дърво. В кой? Али мри, бе. О, намерих глава на крипър. Намери или... В смисъл, убих и ми даде. Интересно ми е, какво ще имам по този момент дърт? Та-да! Почти да копаш дърта, някъде долу пак ще трябва да има. Ко? Мина. Аз копам дърта. Сега съм копал дърта. Брат, колко въглища изпускаш? Много въглища изпускаш. Знам, не ми трябва. Трябват ни за торчове. О, чакай. Мерси, че ма подсече. За торчовете ли? Да. Да те обвинят в хак. Какво? Да те обвинят в хак, нали? Смок търкатайте ми. Да окопам 2 по 2. Чакай. Много сме на горе. Слезем надолу. Дамант ли търсим? А? Дамант ли ще търсим? Учи да има. След малко видеото ти пак ще спре. Снимаме към 8 минути. Антислъж. Доста физически кабелстон ми. Сървър Добре. от 2 Следващия клип няма да снимам в този сервер. На сингъл плеер ще снимам и ще ви покажа как може да влезете на версия 1.9, 1.9.10 и тя. Аз ще снимам. Ама в сервери не може така. Аз ще снимам в моя привейт сервер как да смените спаунерът пресена, ендер драгон, зомби, скелетън и подобни. На мен свърши кирката. Значи моите дамантата. Дамантата? Да. Аз ще на спауна да си вземат ендер теста диамантите. Бак. Чакай малко, правя си кирка. Искаш ли диамантен наградник? Не. Сега сме много надолу. Гледай, до бедрока сме. Супер. Че сега малко нагоре това. Аз в принцип толкова надолу копам. И какво намираш? Нищо. Не, намирам даймонд. И то събрани по 4. Защо съм си решил нагоре? Беги! Чакай, трябва да се качим от тук нагоре. Ето, даймонд! Това да го изкопам. Айде ти го изкопам. 2 за мен, 2 за теб. О, редстон. Чакай тука. Отивам до холма да взема една кофа с вода. Да направим малко обсидиан.
Аре бе, аз па не мога да взима. Не, Какво стана? мятам куци. Аз тук ще да се пече айрана. И ще чакам да се спекат поне 3 айран да ги взема. За какво не мога да взима? Бах ти тъпия Редстоун. Кой не може да вземеш? Редстоун. Как да не можеш? Взема го. Един там съм беше бъгнал. Гледай го. Е, бъгнал се. Остави го намерам момчета. За какво има само два диаманта? Къде е Ще другия? направим ли портал към Недъра? Може. Ой, та вода много ме дразни. Ой, там има айрон. Абе, ход. Е така се прави. Опа. Пак. Само ли да спираш водата? Няма бе. Е, так това ще да правя. Добре, е така ще... Какво ще направим обсидиан? Умна вода. Още ли има вода, бе? Нагоре. Има и лава. Почти стигнах къде трябва. Бе. Спрях водата. Що? Къдно бива. Скелетът с енчант на Не си я спрял. Спрях я, малко ще спрях. Тя е О, Ендерман. Чем да го бия? Рестон. Това е невъзможно. Помощ, човек! Леко остал зад меня.